Дой сега бе му се е. Праша на разпилка капецелен. Му се бе. Не, направи ми нещо тогава. Бе, притеснявам се, бе. Направи му се бе. Притеснявам се, много се притеснявам. Та циганка Ако той... Майко, прави не знам. му се бе. Това не бе майка. Му се бе. Мълч, майко, мълч. Какъв е? Това е... Но Вика ли сега, че се това е гър. Чакай. Майко, това е гър, влезе нещо в окото му влезе. Да вика ли сега? Че нищо не сме правили, ма. Му се бе. Ма къде му се бе, яста ли? Че нищо ми няма, ма. Му се бе. Аз... Айгър съм аз. Майко. Само да не си честна. Само да не си честна. Честна е му се бе. Му се бе отзад е честна. Майко. Честна е му се Айгър бе. не е само цветето ме опраш. Това е право саксията ме е разпил. Чакай, съм. Мамо. Виж! Бе, аз ще да реба. Мамо. Сега, майко, ще ги Ще ги взема. Само да не е Само честна, те да ли ще ми запари глава. Само кипката на му се беше изява. Ще ме вземи, майко, ще ме вземи. Ма кой ще вземи теб, мама? Ще ги взема да ги продам в чужбина. Не ги взимай. Всеки ден ги дават тук с различни неща. 1000 евро ще ви дадат за нея чужбина. Кой ще даде това, бе, За дете? мусалми. Стига сте ми излагала, ма. Кой ще даде за мусалми 1000 евро? Ще ми дава Ще даде 1000 си. евро. Я тръгни с мене. Не, Айде. не. Няма да ме спреш. Тръгнете да се. Няма да ме спреш. Ама ти чуваш ли, защото няма да ме спреш? Аз съм айгър. тръгвам с И мен. ви обичам. Той е айгър и той е айгър. Детето ми! Пусти ме много ярки, пусти ме много ярки, пусти ме да искам да живея вече при Курво! вас. Ти живота ми скъпят, да. О! Okay. Hair grease.